Как да активираме GPS Tracker GF22. Ето го GPS тракера. Приложението е 365 GPS, Google Play Market и App Store. Значи GPS работи с това приложение. Това е най-добрият GPS в потребителския клас. GF22, но специално с това приложение. Отдолу под капачето има един QR код. Значи първо си намираме, аз го имам инсталирано приложението. Обаче мисля, че е активирано. Да. За целта трябва да го нулираме. Значи информация, място за съхранение, изчистване на кеша, изчистване на данни. По този начин нулираме приложението и правим начална настройка. Понеже GPS-а си е съвсем нов и не е инсталиран никога. Отваряне. Съгласяваме се. От тук включваме камерата за сканиране на QR кода. Докато използвам приложението. Съгласяваме се с общите условия. Логваме се. И това е. GPS-а вече е активен. Поставяме му SIM карта с премахнат пин код. Задължително пин кода трябва да е премахнат и SIM карта трябва да е с мобилни данни. Защото GPS-а прави връзка с самия смартфон, с приложението през мрежата на мобилните оператори. Работи с всички мобилни оператори, няма никакъв проблем. Старите GPS имаха проблем с Vivacom, но тези нямат. И това е. SIM карта с интернет. Поставя се. Над SIM картата може да се постави и micro SD карта, на която може да записваме звуци и говор. Като се постави SIM картата, GPS-а се рестартира, изключва се и се включва и приложението се рестартира и общо взето това е. Да, GPS-а е възможно да няма батерия. Да, общо взето това е. В друго видео ще покажа и други настройки.